C30 AMG, първият единствен дизелов модел, разработван от AMG. Разполага с 231 конски сили и 540 Нм въртящ момент. Хайде да направим едно бързо обслужване на този рядък модел. Нека да започнем с смяната на въздушния филтър. Доста е замърсен. Ето го и новия оригинален филтър на Мерцедес. Връщам декоративния капак на мотора и продължавам със смяната на масления филтър. Сега ще развия масления филтър, ще го оставя да се изцеди, а през това време ще източа маслото. Една бърза проверка на ходовата част. Има шум в предна лява биалетка, ще трябва да се подмени. Няма никакви течове, което е добре. Време е да източа маслото. Нов дифтунг и затварям. Малко обезмаслител. Време е за подмяната на масления филтър. – 25 Нм. Хайде сега да налеем маслото. – 7 литра оригинално масло 5/30. Време е да запалим автомобила.
Сега трябва да се занули обслужването. Готово. Сега ще изчакам около 10 минути да се стече маслото и след това ще проверя през борд компютъра как е нивото. Нивото е перфектно и с това приключва нашето обслужване на това C30 AMG дизел.